По традиция официалният старт на ветроходния сезон се поставя с провеждането на най-старата регата в нашата страна. Държавното първенство за класа ЯО-6, регата 3 март, е едно от най-дългоочакваните събития. Отново интереса към мероприятието бе огромен и конкуренцията на много високо ниво. След първите гонки не можеше да се каже кои са екипажите, очертаващи се като титуляри. 65-годишната история на регатата говори сама за себе си. Преди началото на гонките във втория състезателен ден, ето какво ни споделиха някои от екипажите. Здравейте, и тази година радвам се да се видим отново на първата регата за сезона, на най-старата регата на Българското Черноморие, 65-та година подред са, 65-та издание на тази регата. Очаквам тази година отново да се забавляваме, отново да влезем в бурна битка с нашите опоненти и естествено да излезем от морето живи и здрави. Аз също от сърце ви го пожелавам. Кажи ми как преминаха предните състезателни дни, защото все пак мероприятието в рамките на няколко дена. Да, днес е втория състезателен ден. Предния ден имахме леко забавяне като началото. Самия старт беше даден по-късно заради определени проблеми за домакина, Куба Домакин. Но в крайна сметка се проведаха две гонки. Доволен съм от класирането за момента. Направихме добри стартове. Сега за финишите винаги са броим, нали, последни. Както винаги всяка година ние срещаме добри опоненти на тази регата. Има представители от много ветроходни клубове, сериозни състезатели с добра подготовка. Конкуренцията е винаги на ниво. Годината тръгна, така казано, без проблеми. Имахме време за подготовка. Все пак ние сме отборите на Висшето военноморско училище. Участваме три екипажа с три лодки. Успяхме да преминем кратък, но ползотворен курс на тренировките и сега вече идват в момента да берем резултати. Някои от участниците вече 25 години се включват в регатата. Ето и как изглежда мероприятието през техните очи и какво се пожелаха по повод старта на новия ветроходен сезон. Винаги има някакви трудности, но нека да погледнем към тези две гонки. Как преминаха те за теб лично? Да, имало някакво напрежение в началото на деня, но въпросът е, че не е развалил настроението. Как преминаха двете гонки за вас? Всичко беше супер, страхотно. Като старт? Старт и по принцип всичко беше окей. Ние в крайна сметка сме водачи във временното класиране, така че сме много доволни. Няма как да не сте доволни при такива резултати, а днес ще успеете ли да запазите това водачество, което имате? Сигурно се надяваме. Как беше конкуренцията? Конкуренцията е на ниво. Смея да твърда, че се повишава нивото всяка измината година все повече и повече. И технически, и като умения, и като настроение и желание. Екипажа ни е много време, почти 25 години заедно участваме в тази регата. Също така някои технически подобрения по лодката и най-вече желанието, защото тук в тази дисциплина желанието е над всичко. И аз лично смятам, че това е това, което правим всички с много усилия участници в тази регата, е нещо, което рядко се прави в нашата страна и това да се поддържат традициите. Усмивката на всички бе широка, но за лидерите във временното класиране радостта бе още по-голяма. Доволно добре премина. Хубаво беше това. Гонките. Вятър е както обикновено, нали. Тук е по-сложна ситуацията, когато е слаб. Иначе лодката, екипажа, всичко е перфектно. За сега сме начело в класирането, така че се надяваме да продължим по същия начин. Трябва да те попитам, ти лично от колко години идваш на тази регата, 3 март, конкретно за нея питам? Аз лично за първи път съм дошъл на 3 март 1994 година. И от тогава съм пътешествал малко и по света, с яхти и така нататък, така че съм имал някои пропуски, съм идвал всяка година, но съм идвал над 15 пъти. Тая регата някакси отговаря на общо изостанало положение на държавата и заради това реално съществува и има все повече ентусиасти, нали, лодки, работи, защото хората могат да си го позволят. Това е единственото нещо, което на практика могат да си позволят в този мащаб. Защото в друг клас почти не могат да се съберат 20 еднакви лодки, нали? И то с 5 членни екипажи, защото това става въпрос за
И това отговаря на цялото дередже. Нали, виждате и обстановката, проблема, който, абсурдният проблем, който вчера имахме там с съдийския кораб и тук с някакъв вътрешен битов проблем, нали, в който ние сме дошли от 500 км. Собствени разноски, работи, истории. Тук трябва да решаваме някакъв проблем с някаква ограда, нали, което, както и да го погледнете, е доста абсурдно. Благодарение на климатичните условия във втория ден от регатата се проведоха 4 гонки и до последно имаше разместване в класирането и трудно може да се определят лидерите. Подробен репортаж от ветроходна регата 3 март и кои екипажи заеха първите места, очаквайте скоро в програмата на Хоби ТВ.